12. На центъра, Силия. Е, Пепи! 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 Пепи, ни мата! Сам Славия!
ти само Славия. Не, чакай. Ууу, за Славия, само Славия. Да. Аре, нашата ти е хубаво далеч. Колко, 3 на 1. 3 на 1. Ти си километър в час. Не. Да, да, може! 40-40.
40 е по. Ама, е от центъра да е двеца. За мен ми харесва най-много от балата. И бала ми харесва. Е така. На парамешно. Кой? На мен на Роналдо. И на мен на Роналдо. Не ми харесва от двеца. На мен? Не ми харесват и двете банка. А един човек прави я така. Левандовски. Да, браво бе, дека. А кой прави така? Сякай. Не, да. Кой прави сол? Обамаян. Не. Кой прави кубо? Всички. Не. Всички правят кубо. Не. Кой се е разлик е много? От България. Христо Стоичко. Верно. Аз знам кой прави сълта. Роналдо. Не, той прави сълта. Стария и Ибала, Бала, Мбапе и Роналдо. А как е Кавани? Първа. Пак първа. Всеки. Е така. Е така, като ти че трябва. Е така. Не. Не е така, ти че. Така ти че, препрата. Има и да. Вадиост! Първа! Задно е лаве. Задно е лаве. Ай! Аз не да ти говориш и гледна очи. Ясно. Само го го стане. Я не лъжи, моля ти се. И там пепи до четворката беше. Имаш ангел! Аз сега вече го говори. Молен ти? Да, опасно да изпълнявам. Не ритай, не ритай! Не ритай, пойдме! Браво, брат! Много високо изпълнявам! Трай садна, бе! Що тъжваме? Двойка! Тупа да прави задна къща. Тупа да направи задна къща, ти щупи главата. И бъде ти си по-добър от двойката. О, такът Миро, такът Миро, то на двойката не направи това нойца като Миро, стърпливец. Защото Миро, аз помня ли колко пъти му вика в бабите там на нас ли, да? На нас ли е един път, нали? Да, бе, да, и на вас. Да, но на нас по-малко, на тебе. Да, бе, да. А на мен? Ама не вкара гол, нали? И какво от това той, Иванка, той не вкара гол, нали? Ти вкара днеска, мило! Вкара? Yes. Вкара днеска ти гол! Браве, Георги, не го ли видя? Видя го, вкара ти вкара. Мило ли? Не, стъпи. Аз съм видя. Туле! Давай, Миро! Абе! Брат, ти си като от Миро! Брат, ти си от Миро отгора! Ти си от белите като Миро! То Миро е същия, само подаваш на другия отбор, нали, мамка? И то само подава на другия отбор. Я си гледай работа. Ти си гледай работа! Що първо се гледаш ти? Що ти си гледай работа? Що ти гледаш ти? Що по ти не си я гледаш? Що не ти? Що ти не си я гледаш? Що си шла? Ама тя ти я гледаш работата? Той ти трябва да си гледаш своята работа. Ама аз съм пълна. Ама аз пълна има работа. Тя пълна ти да ти си не е. Ето ще ти искам да... И що не има работа? То ти знаеш като... Аз искам пекто. Остара. Два бъл. Единка. Два. Съм така, че искам да вкарам среда, бе. Вижте, ти си густо. Вчера само има. Вижте, густо. О, пъти. Не, топка! Гей го толкова древния
гледай го тоя дребни. Тоя дребни, ама е по-голяма. Да, но чобра. Да, бе, по-голям. Той е на 10. Знам кой се казва, но няма да ви кажа. Не, не знаеш, че му казва. Ай! Дайте му казвам.
30 метра си засада. Айде, хората, ние те не сата. Вече ти подсказваме всеки път. Ще вземеш отличен изпит. Подсказваме вече, аз ще се стане тук. Ето ще пичам зад това. Добре. Други път ще стане с който бъде. Подскажем това. Не искаме да се справим.
ще играят на четири. Тръгни! Хайде! Хайде! Тръгни, дете! Хайде! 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 Хайде!